ли тези неща на главата ти? Тежат много, определено и с всичките забити. С сифли, с фиби, с кърпици. А как се чувстваш така? Ами болезнено, но се заслужава. Определено. А това е... Колко тежи това? Много тежи. Не знам колко е, но тежи много. Пита. Как се казва? Питор. Пита. Пита. Да. На баянца. А това, което на отгоре сложихме на чулото, то как се казва? Той е скир. Китки пера. Намираме се, първо да кажем, в село Гилевца. До мен е Нина Михалева. Добър ден. И... Леля Пълнка, ела насам, да те видим. Здравей! Здрасте. Много се радвам да те видя. А пък на тази маса има едно богатство, което ние сега ще покажем, ще заснемем, ще разкажем, защото е крайно време да излезе от кашона, от гардероба, да така види бял свят. И да покажем колко сръчна и колко кадърна е българката, но тъй като наближават едни от най-красивите пролетни празници, лазарските, сме изложили, сега ще ви покажем част от лазарските накити, може би най-цветните, най-красивите и най-трудоемките за изработка в този край. Сега обаче давам думата на Леля Пълнка, защото тя най-добре ще разкаже кое какво е. Нали така, Леля Пълнка? Пък да. После ще покажем как се слагат всичките тези гиздила и премени. Да. Разбира се, тук имаме и някои китки. Вече знаете какво са китки. Това са накити, които жената, българката си е правила самичка. Не само за лазър, нали така? Не само за лазър. И мисля, че и по друго време тя се е кичила. И за бабин ден. За бабин ден, за празници. Да, за празници. Да, и това са китки основно, които са се слагали на главата, на ръченика, нали да, така? Да. По празници. Тогава и нямало градинки да правят цветя, да сеят. И повечето или босиляк, шемшир и китка. И китка е такава да. Китка и си я слага да. На ръченика, като на забратката да. Отгоре. Точно така. Добре, Леля Пълнка, хайде сега да почнем с лазарските премени. Откъде ще започнем? Ами от пележа. Пележа? Да. Давай, казвай сега, кое е пележ? Това е пележа. Е това нещо? Да, е това дългото, средата е пележа. И среди, както е врагаме, на черитите се слагат те с пескулите и нагоре вече до врата на момичето, което е лазарката. И до, между него то си има и плитки. Плитките сложени между пележа и краищата. Това са краищата. Между краищата, пележа и плитките тук сложени примерно. И краищата наредени също тук зафанати на главата, на косата. Да кажем, че това е на гърба й. Да, или така? Да. Това нещо не е. Да не падне? Или ти не. Ще сложиш ли? А сега ще сложим валата. Ага. Така, пелеша е тази ивица, която е много богато украсена с маниста, да. С парички. Да. Истински да. Ли са слагали или кой каквото не, има? Не, не истински, даже и не по-черни едно време са слагали, са имали като бели, като сребро. Старо сребро. Да, старо сребро, бели. Даже и тук краищата също са с такива парички, бели. Бели като сребро са били на времето. Тогава такива са имали в нос и имало. И тях са редели. И са много богато украсени сега. Да, по пелеша да. Аз виждам всякакви маниста. Тук има топчета от вълна. Да, да, нали? Това е пескулчета. Мънички урязани, намалени много. Да. За да се гледат и другите шарчици, другите сенци, дето са на пележа, да се гледат и те.
Да не да е някой голям тук и да се затулват другите. Всичко трябва да е в синхрон. Да, да, да. Точно така. Много е красиво. Uh-huh. А сега за краищата, чакай малко да разкажем малко повече. Тук има едни триъгълничета. Те нещо символизират ли? Символът да може да се захване с туй горе. Тук има момиченца ли, виж? Да, да, момиченца са, да. Просто да отблъсква нещо. Някои слагат и слончета. Против уроки? Различно, да. Да отблъсква. Защото лазърката е много красива. Да, да не се урчаса. Да, точно тъй. И зато има такива работи на сложени. На мен ми прилича на муска, пък не знам. Ами... Нали са правили такива муски на времето против уроки? Да, точно в такава форма. Може, да. Може и зато и да и да. Може и той дед викаш. Те с малките триъгълничета. На такова ми прилича. Да. Защото вътре можеш да сложиш нещо против уроки, знаеш? Да, да вшиеш. Да. Него. Да. Да. А кой е правил пелеша обикновено? Кой го е изработвал? Майката на лазърката? На момата. Самата всяка мома. Която ще ходи лазърка, нали, тя е, да кажем, 15-16 годишна, почне да се прави. Той го изрязват от вълнен плат, да. Черното, домашен шаек, и момата купува синци и почва тя да се ги подрежда, да се ги прави, гледа от други мостра да има юрнек. Юрнек да има, да, модел. Да, юрнек да има, от юрнек я гледа и прави също, и краищата са също, без юрнек не можеш да ги направиш. Да. Трябва да има юрнек, да гледаш, да го направиш. Юрнек е модел. Да, да. Да кажем. Стара дума. Еми аз я знам, да. Да. От моята баба. Да. Добре, и значи колкото повече тук има украшения, толкова по-красива ще бъде лазърката. Да, точно така. Да кажем, че този пелеш го е изработила нинчето. Да, точно така. Нали така, нинчето? Точно така, да, да, да. Колко годишен е този пелеш? Този накит? Повече от 20. Повече от 20 години. За кого си го правила? Ами по-скоро беше за дъщеря ми, но и аз съм го носила. Също бях лазърка с него. И вече за... Може някой да го ползва за юрнек, деца вика. Да, за модел, за внуците. Да, тя да. За внучки, ще трябва да... Просто като се запази и за внуци остава. Да. Щом го запазиш да не се съедят, защото е вълненото, и се запазва и то синеца нищо му няма. Така е, да. Не се разваля. Не се, да. Дед викат, ни вода иска, ни вино, ни хляб, като нищо. Като е прибрано. Да. Само внимание и да, да се съхрани както трябва. Да, да. Така, значи пелеша, нещо друго трябва ли да кажем за него? Ми, друго няма. Тъс котвичка също и тя има значение, ама то тук вече не се вижда. До... То е под косите. Под косите там не се вижда, да. Така. Значи пелеша служи и за красота, и против уроки, да. Пък и да привлича вниманието, нали, все пак лазърките ходят, красотата наричат... отзад на лазърката, да. Да. Като играй, лазърто, просто той е красив от задния. Гърба и накрасен със стих. А отпред какво стои сега? Дай да кажем. Отпред. Вече се слага този гирдан. Чакай да го сложим някъде по-напред сега да разкажем за него. Опа, така. Така, казвай сега. Ми, гирдана се слага тук на гърдите, на момата, на и боянеца. Всички ги имат. Всички от лазърките? Да. Имат такъв гирдан? На времето, да. На времето после, по мое време нямаше. Само боянеца го имаш. Защо? Гирдан, защото нямаш парички. И те са от бърнатия? Да. Също от белите бяха. Тогава на времето гирдана. После се, като има, направих ги, те са всички са златни. Да. И са на гърдите тук, нали, някой герданче, ние му казваме, може да пусни момиче, а когато е годеница, да кажем, лазърката, върху гердана ще слага тук златните работи. Алтаните. Алтани, дубли, каквото има, ага. Върху гердана.
като им година, момани година, но още с този гердан, само и гердан. Само с него. Да, и герданч. Ние му казваме от синци. Аха, от синци. От синци. Не дубли отдани, не. От синци герданчи, да, и този гердан се слага от преля. Така. И на врата то няма такова. Слага едно, дед викаш, то е също за урки. Какво е то? То от много синците и туркините ги има на тук, те са дети, към дет искам да ходим. Ага. Там. Тук съм виждала много. Какво, като герданче ли? Да, като герданче, но около врата, ма и аз точно не знам. От синци? Да, как се казва. Просто... Как, на един ред ли? На шито ли върху нещо или как? Даже и широко, с много синци, широко направено. Като нашийник такова? Огърлика, да, като огърлик. Ага, като нещо като ризата, да. Нещо като той така? Да, ама много широко, да. Широко? Да, направено. И то се слага на врата? Само от синци, да. Само от синци на врата се слага. И после вече слагат, нали, за братката, като сложат, слагат той. Това нещо, на главата. Така, това ще го покажем след малко, защото иначе не може после, да не става ясно какво е. Но това е накит, който се слага на главата върху забратката. Да, да. Да. И той задължително е с колуни. С колуни. Винаги, да, трябва да има винаги колуни. Колуните са пера от петела. Да, да, от петела, да, да, пера от петела, да, да, винаги. И като играят, тя е така треперят колоните. И тук това цялото се казва перо, доколкото да, знам, нали така? Нагорешно перо. Нагорешно. Нагорешно. Той на главата е нагорешно. А той са надолешни перо. Надолешни, които да висят надолу. Да, така. Надолешни перо. Те от какво са направени, кажи си? Пак са от синци и една чел бакарена я увиват, увиват, увиват. Като паче кърче. Три. Mm-hmm. Ето три, три челчета. Увиват, те с нагорешните са така. Три, да, три кръченца. Едното на по-дълго, другите по-къси. Дето ще е перото от петела колоня по-дълго. Те са по-къси. И сенците тук на красене, mm-hmm, на слагане. И даже тук ги бучат в това. В... Под забратката тук вързано, както да, и те го забучват на той. Ма той готово вързано. И по-украсяв. Да, да, за по-лесно, по-бърже да става. И това са вече надолешните пера. Са също. Даже и те от телче ги правят. И точно да, той ги вързят. И имат перушинки и те тук. Да, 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 да. С пискули, да, с маниста. Пискули, да, с манистата. Даже някои от юрдечки кадарец. Как? От юрдек. Юрдека, да, има на опашката си, но завито и така. Ага. Кадарец. Ага. И оттам се слагат на перушинките, да, тук, да, на надолешното кадарец, перо. Да, кадареца го слагат тук на надолешното перо. Да. Кадарец, кадаревичко. Кадарец, да, защото завъртяно, да, кадарец. И сложен тук, и то от тълчета направено и да, за да съединено, за да е право. И тук вече пак има той парички. Е от яскиите, това е яски. Ага. Фу. Без яски не може. Значи наслагаш китките, всичките, на кичиш вече и надолешните пера и някои китки от тез, да, сложиш, да кажем, тук, най-отпред до лицето. Да. Отпред и тук, да. Трябва да се скри ушот. Ага, да не се виждат ушите. Да, ушите. Защо? Ми да, той е да се украси. Назад не е хубаво да има. Чак отзад. Тук отпред. Да. Лицето ти тук да, са, да е отворено. Така. Да. И тук да се закри ушото както и. И отзад на ухото може да има пак китка, ага, и тук, да, и тесто и надолешното перо. Има ли определен брой китки, които трябва да сложиш или колкото повече, толкова по-добре? Няма определен, но просто да се закри ухото. Честно. Да е закрито. Да. Може 5, може и 3, зависи колко са. Най-вероятно до 5 най-много. Както тези двете и тук, една като ред, някога и 4 става. Mm-hmm.
ако сложиш повече, отива тук отзад. Да. На забрана на навалата, да. Те се слагат отзад пак друга, само и на мама. Много... Ай, тук така по средата не се ли слага една? Да, централно. Да, централно от върха. Някоя голяма. Да, от главата на върха просто надолу да се сложи. Тъй. Кое не сме и казали? Това? Това е подбраник. Подбраник, т.е. под брадата. А, така, под брадата тук го слагат. Да. Просто слага се да се залови. Ей, това. Така. Ей, това се закача и тук. И той е тук го закача. И той е под брадата, под брани. Ага. Му казвам, да. И, може да, би пази и, лицето на цяло, виж. Да, и тук украсява, тук под брадата. Гушата. Гушата украсява. Да, на момата. Да. На момата, на годиницата, както да е. Да, го прави украсено. И задържа да не се дръпнат ескиите. Тук и перата. Да назад, да. Просто ги държи тук да се стегнати напред. Тъй. И китките даде. И китки тук, слагаме. Да, тук така. Тук държи. Ще ме забрадиш ли сега като Лазарка? Да покажем как изглеждат тези красоти. Да. Нищо, че не съм с подходящи дрехи. Само ще покажем забраждането как става, защото то е много специфично тук в този край, във Ваяшкия край. Да покажем. Да, други никъде го няма. Няма го, да. Наистина. Само като беше Филип Кутев, имаше заснет от снимка ли, не знам от какво, играеха с тези колони. Ей така. Трепират. Играят лазарки. Ама ти би не го играят, не могат да го играят както нашите. Горят, ей така, надигат се крака нагоре и тъй тропат. Да. А то не трябва да се дига тъй на високо кръка. Трябва леко и така. Завойче трябва да има. Ага. Завойчето и така да притропа, и така да усуква кръка малко и да тропа. Кондура да тропа. Значи не с сила, а с чалън трябва да завидат. Така, точно тъй. Ага. С чалън. Не, защо тропат лазърките? Ами... Тропат всичко, той за да гоня злите духове да заминава. Да. И кондурите тропат с пироните, където някъде, където е земя, не може да, нали, вкъщи на земя са били, не е дъски. Дето са тъй дъски, троп силно, ма дето са земята даже се изкопава. Ага. С пях, тя пирони дето играят. А отвънка на земята пак не може да се чува тропата на кондура, той е правен. Mm-hmm. С, като едно време чипиците на... Чипиците на войниците едно време. Ага. Като бяха с такива пироните и бяха и кондурите. На лазарките, да. Тропът специално, да. Да прогонят злите сили и да събудят сигурно природата, нали? Всичко, зимата свършва, започва пролетта. Да се изгони студа било. Ага. На той, да дойде вече пролетта, топлината, да огрей. Южната топлина да дори слънцето. Да. По-скоро, защото зимата все по-намръщена, по-счумерена, по-еркешки. И те затова толкова са се украсявали лазърките. Да. Ама и да се покажат, нали, кои са моми за женене. Да. Все пак, да кажем. Да, основната цел на лазърките. Да се покажат, нали, коя е по-красива. А, виждаш ли? Точно, да. Коя е по-кадърна. Да, сръчна. Да. Точно така. Еми, ако някой е била вързана в ръцете, какво прави? Ако не може да се направи пеле. Зависи и който... То всичко и с пара е ставало. Е, да. Да. Вързано за да си с купиш който... всичките тези. Да, те са работи да ги купиш. Искай пари. Да идиш да купиш от праматарина, да вземеш... От кой? Как от праматарин. Кой е той? Магазинера. Аха, праматарина. Търговеца. Да. Тая дума. Научи нещо ново. Праматарин. Казваш? Да, от него да купиш. Да, той продава. Отива и се купуваш, ама все пак пара трябва. Кой има пари, купува. Кой няма и да се стиска по-бедничко. Пак ще го направи, но по-бедно. А който с много пари, по-богато направено. По-красиво. И парата, всичко прави парата. Трябва и сръчност да има. А, така и сръчност. Само пари да имаш, ама като си сакат в ръцете... И да ти идва и малко и в главата. Да.
как да го направиш. Да. Но ми прави впечатление, че навсякъде има сините есенци против уроки, нали? Задължително трябва червени. Да има на много места. Сини и червено трябва да има навсякъде. Винаги, да. Винаги. Обязателно. Пискулите било същата работа. Просто на жълто не се на... Да, не се набляга. На, да, синьо, червено, зелено. Mm-hmm. Тъмно зелено, тъмно червено. На тези конци повечето са наблягали. Повечето. А с какво са си поедисвали? Чакай сега, тъй, то дума-дума отваря. Да. Те са ги правили от вълна тези пискули. Да, с какво да. Са ги боядисвали? Едно време не е имало боя за яйца. Да, сега да. С боя за яйца знам, че да, много лесно става. Пак е имало по, на праматари на катерищите. Тъй ли? Да. Предени му казват. Предени. Конеца предени. А, той предени е бил от Камилска вълна. Тъй го казва. Моите родители. Какво е то предени? Предено кумо, прежда. Ага, прежда, прежда си закупуваш предене. От праматарина, си да. Купуваш. Предене, да. Камилска прежда. Е, дали има ловце? Не, ами, който има пари. Ага. Взима от там, те са много хубави цветове. Бояди са ни готови, ти ги донася. Имаш ли запазени такива? Или... Не, нямаш. Минало време то имаш, ами то съм и аз съм ги изфърла, нямам такива. Да. Ама имало я. Аз като много малка помня, майка ме заведе в един магазин вече, като частни, както сега, да. Са били, ама вече имаше и държавен. Ходихме, но той много беден вече беше се изчерпал. А пък който няма пари от домашна вълна, ама най-различни са боядисвали. С сега брошли му казват, май брошено му казват. И на трева. Корени, да. Трева. Корени. Да. Ино сапунисва ръцете с него. И аз не мога да го кажа. Като сапунич цъфнало, цъфти, е, а пък той брош корените, като ги свариш и боядисват яйца. Ага. И боядисват и преж. И то винаги са боядисвали, когато боядисват яйцата, и да последната... Да използват боята. Да пусне малко вълна. Да сложи ясно. Някой вълничка, да обере боята и от нея предат и правят конци за пискули. Не е лесно. Много трудно са кичи. Ако играеш цял ден от къща, нали? Трябва всичко да е много направено, да. То не си една на стол. Много беше мъщето. Върна малкото да скриват решите. Вече Ваня и камерата не са нейната. Той сега чака да турим да дърпа, да не ходим. Той сега как се казва? Да се изобля. Той е подбраник. Подбраник? Подбрадата? Подбрадата, да. Подбраник. Да. И той е злато, нали? Да. Глава стигна ли? А? Боже. Не, трябва ли? Да, чакай. Давай, бой. А? А, не, не, още не. Не ли стигна? А? Ще казваш? Тот мой да я забия в кожата. Ти са спиранили ли са? Глава стигнах ли казва? Да, не знам дали съм стигнала. Абе. Ми тото аз състои няма да мога много да мърдам. Шамърдаш и гора шигра. То май няма да го направя хубаво, мисля. Как не я го направиш, ще ме правиш най-хубаво. Морал не мога да. Прей. Давай. После свалям всичко и главата ми, като сетка ще стане. Аз добре съм взела и гоша на тя. Ви там от публиката я една песен
не спейте поне. Не спейме и напред. Ами аджи ти. Не спейме, чакам да ме вяма не напред. Та е ли? Не е ли на работа? Отбраник. Герда. Цялата съм злат. Де ти казвам, не играят. Аз и на тъс от Варна. Едно време баба ме е учила, много маничка. Като играе, трябва да се играе Лазар Тутей. Мале, мила, мале, люби ми са жени, люби ми са жени. Мале, мила, мале, за не знай, но люби, не знай, но и познай. Но... Крака винаги те трябва да прави. А пък на Филипко тя съм дела те играти. Ма ти от млади и така да прави. Иха, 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 иха. Те, те, те играя. Пък нашите тука, като играят, като играят той, нали, да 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 да. Не дигай толкова с много крака, ви да. И наклонение малко, да. И малко така с главите. Да, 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 да. Да. Те го играеха, да. Еми, училище по лазърки. Да. Фил, ами да кажем благодаря на Леля Паунка от Гильовца и на Нина за този урок по родолюбие, мога да кажа, защото не всеки може да ни покаже, да ни научи как това е било някога, за да може да се съхрани тази прекрасна традиция, защото лазърките са наистина едни от първите предвестници на пролетта. Всяко младо момиче трябва да бъде лазърка. Трябва да е минала оттам, иначе няма да, да се задуми. Така, да, да, точно. Стягай ги пилеш. Долу иде Тудорка, купюца брехи носяши. Петър Тудорки, думаши, я стой Тудорки, почакай. Нещичко жата, попитам правичко дама, управиш. Тудорка дума на Петра, не мога, Петре, не мога. Мисла съм тя, ступи са луша, пар съм да го пека. Но идат моми момци на белени, на червени. Напред върви бяла рада, ни белило, ни червило. Ни белило, ни червило, от всичките най-хубава. Дървиш